Лудовито. Да, пеем ли? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Dani. Happy birthday to you. Честит рожден ден, Дани! Кой е това? Това се Додо. Това е твоето любимо филмче от Baby TV. Да се ми жив и здрав си, нема. Духай свещичките сега силно. Първата, втората и третата. Всичките искам да ги видя. Ай сега и другите. Браво, Браво на детето! Браво, Дани! Боби, я ще да духаш видиш ли ти тортата. свещичка? Искаш ли? Не. Не, добре. Ама той на неговия рожден. За Боби ще има едно голямо парче торта, нали? Харесва ли ти тортата? Я ще съм едно голямо пътя. Цялата торта направо. Ай, сега ще нарежем тортичка. Харесва ли ти сметанката? Какво правиш, Дани? Ближиш ли? Близо. Близо, да. Много че се отнесе Нарежем ли парченца сега? Да не. Една съника. Една чинийка, да.